Айде, готово. I want mine to grow like a huge layer of hair. По-високо там много късо. По-нагоре. Или... по-красиво. Давай още. Хубаво го направи равно сега. Не е това, човечето подрежи още. Ай, тренирай, че после върху Ради ще трябва да постриеш Ради. That would be painful. What? Тате става ножица или вадата може да окуси. Не там, по-нагоре. Тия деца търчат нагоре ги ръчи. Не, they need whole hair off. Утре ще ти дам 2 ножици или вадата и айде. Браво! Юху! Къде те? Я дай на Рай сега да го подравни малко. I'll be the nicest participant. Я го обърни мама да го види. Обърни го към мама да го види с очите. Покажи го на мама да го види. Обърни го обратно. Еха! Дай на Ради да го подравни малко. Не бой си. Не! По-нагоре. I know what I'm doing, Tata. Чакай, Рай да го оправи. По-нагоре, бе. После той ще даде неговото, ти да му изработи. This is not working. I need to take these off. Айде остави я малко, тя да си го прави. Който като пораснеш. Okay, this thing is not working. Стига му толкова, Дени. Стига му тата толкова. Така там му стършеше един косъм. Ще го ги подравиш още няколко пъти, много засъдиме на едно. Nice one. О, боли бе! Тата е прав! Не си като... Право. Мама, не! Дени, стига ти го на кълца го сериозно. Това ще виж да го Муцка, това ми трябва жълтата хартия да таковаш. Да ми включиш онова стъргало. Браво, стига толкова вече, а? Стига. Стига, че няма повече коса, не му остана. Стига, няма да му порасне. Дай, за да може да порасне. Стига толкова. Порасне и пак ще го пострия. Айде, готово е. Много хубаво, браво! Канадска ливада. Mom, that looks just like me. Kind of. Hello. Кажи нещо на твоя акцент на хората. Друго нещо. Hi. Я говори като американец в България. Okay. It's tikasigovori. Нали? Говори по-високичко само. It's tikasigovori? Говори по-силно. It's tikasigovori. Кажи нещо друго. Okay, ще кажеш нещо друго. Харесва ли ти в България? Как? Харесва в България. Да, харесва ми. Какво най-много ти харесва от Не да България? ми харесва тревата и футбол филда. Филд. Друго. Друго харесва ли? Ми харесва малките къщички. Друго. I think that's it. Нещо да кажете за хората. Oh, I like the soccer players. Какво? I like the soccer players in Bulgaria. I know. Какво я го кажи? Рада I слава. like the soccer players that I know in Bulgaria. The second place. The soccer players! The soccer players. Ами, нищо не се разбира какво приказваш. Да, разбира се всичко. You just don't understand. Какво ще пожелаете на българските футболисти? Bad luck on your soccer game. Що така? Това не се яде, тата. Good luck! Good luck, bad luck for the other team. Good luck for the good team. Айде, казвай чао на хората. Okay, adios abuelas. Кажи чао, прасенце. Оинк, оинк. Чао, прасенце. Кажи, аз съм Рошев мушмул. Какво? Рошел Мошева. Имам, кажи, 2 плитки. Я ги покажи на хората. Покажи ги на хората 2 плитки. Ето едната. А къде е другата? Ето и другата. Айде, кажи чао, хора. Adios abuelas. Дай цунка-мунка. Кажи адиос. Adios abuela.
Adios, muchachos.